Ей, банда, здравейте! Любо Савилов тук, а вие сте с webshmatka.com. Добре дошли в поредният главозамайващ jQuery туториал. Като казвам главозамайващ, имам предвид буквално, защото днес ще се опитаме да реализираме ефект, който се ползва предимно в видеообработката с JavaScript. Ефектът, за който говоря, се нарича Color Channel Splitting или разцепване на цветните канали. Доста често използвана техника в видеоефектите. Това, което ме вдъхнови да направя този ефект, е ето този сайт, videocopilot.net. Прекрасен сайт, много хубави уроци вътре има, свързани с видеообработката, с 3D моделирането и какво ли още не. И без да губим повече време, ще ви покажа какво имам предвид под color splitting. Ето тук виждате как цветните канали са разцепени. Надясно е тръгнало зелено и червено, наляво е тръгнало синьото и се получава един доста такъв приятен ефект, който се ползва предимно за транзишън между един и втори кадър. Може би терминологията става много, но аз ще се опитам да ви покажа какво аз успях да направя. Разбира се, понеже в JavaScript нямаме директен контрол върху видеокартата, като изключим WebGL, който набира популярност, ние ще се опитаме да минем така леко от страни на проблема и да се опитаме да симулираме цялата тази цветна разцепвация. Цветна разцепвация. Боже. Цветна разцепвация. Това би трябвало да го предложа на бам да го вкарат в следващият речник с думи в български език. Така, ето тук един пример от това, което аз съм направил. Сега ще ви покажа всъщност и примерчето, върху което работих. Ето го примерчето. Наблюдайте внимателно картинката, която е тук. Оп. Както виждате, имаме подобен ефект. Цветните канали се разцепват, след което се сливат в нова картинка. Разбира се, тъй като ползваме съвсем други средства за реализация на това нещо, има някои странични ефекти. Може би забелязвате, че цветните изображения са на вертикални ивици. След малко ще стигнем до това. Но като цяло, това нещо тук би могло да се ползва за доста ефектен слайдър на някаква хоум страница, на някакъв сайт, който... Ох, замръзна ми се главата като гледам това. Аз ви казах, че... Да, туториал наистина го замайващ. Така, нека първо да ви кажа как стигна до този ефект. Това, което имаме тук, е няколко картинки, които предварително са обработени, така че да се извлече техните цветни канали, да се извлекат техните цветни канали. Те може би не са подредени много тук, но ето да речем Image 2, ето оригиналната му версия. Като тръгнем назад виждаме зеления канал само, може би го виждате. Ето тук синия. И ето тук, опс, това е другата картинка, да намерим къде е червения канал. Ето и червения канал. Може би се питате защо е на вертикални линии. Ами отговорът е много прост. Това ще ни помогне да ги смесим по-добре като ефект, за да можем да получим едно цялостно изображение. Ето какъв ще бъде нашия процес на работа. Като начало ще създадем един прост HTML layout, след което в няколко контейнера ще сложим всяко едно изображение, имам предвид оригинално изображение. И след това ще се опитаме с JavaScript да направим някакъв вид транзишън, като показваме цветните канали на първото изображение, заместваме ги с цветните канали на второто изображение, след което показваме оригинала на второто изображение. Така ще получим един слайдър, който е с доста приятен ефект. Както знаете, слайдър има всякакви. Има такива, които се плъзгат, такива, които падат, такива, които се появяват, такива, които се въртят, такива, които летят, такива, които копаят, такива, които... Да не продължавам нататък, защото ще стигна до доста големи простоти. И така, може би, като за начало, трябва да си поговорим това как съм създал тези картинки на цветните канали. Окей, за целта ще пусна един Photoshop. Ще отворя едно от изображенията. Отваряме го. И правим следното нещо. Отиваме в канали. Взимаме цветния канал. И тискаме Ctrl. И кликваме върху канала. Това правим маска от канала, с която ще се опитаме да изрежем само червения цвят. Отиваме в слоеве и създаваме един нов Solid Color слой,
Задаваме му цвета да бъде 255 червено, 0 за зелено, 0 за синьо. Окей. И тук виждате, че получихме нещо, което е червено. Ако скрием оригиналното изображение, ще видим, че изкарахме точно червения цвят от изображението. Сега, важно е, че когато продължим да изкараме следващите цветове, трябва да спираме този слой тук, за да не повлияе това на създаването на маската за всеки следващ канал. Скриваме този слой, отиваме отново в канали, избираме зелено, Ctrl кликаме, отиваме в слоеве, създаваме нов солиден цвят, даваме 0 за червено, 255 за зелено и 0 за синьо. Оп, ето, получихме зеления цвят. Я да проверим. Хубав зелен цвят. Почти не се вижда. Чудесно. Спираме го. Пускаме. Отиваме тук. Избираме зеленото. Ctrl клик. Отново отиваме в слоеве. Нов солиден цвят. 0 тук. 0 тук. И така. Получихме и синия цвят. Я да видим. Окей. Сега. Това, което е интересно, е, че ако включим всички цветове, получаваме нещо, което не е кой знае колко като оригиналното изображение. Ще направим един нов солиден цвят, който е черен. Ще го сложим най-отдолу. И сега получаваме нещо, което е да заприлича на истинското. Това, което е важно, че всъщност, за да можем да смесим правилно цветовете, трябва да използваме режим на сместване, който се казва Linear Dodge или добавяне на цвят. Също правим за следващите два. Добавяне и готово. Получихме нашето изображение. Нека да комбинираме тези в една група. Така. Сега, спираме тази група, пускаме оригинала. Абсолютно едно и също. Проблемът обаче е, че чрез JavaScript и HTML няма как да постигнем този режим на смесване между отделни картинки. Ние можем единствено да управляваме тяхната плътност или opacity. Ето какво би станало. Слагаме ги на Normal. И им давам opacity около 33%, т.е. по една трета за всеки. Ето какво се получава. Изображението е доста по-бледо. Бихме могли да се опитаме да дигнем brightness на тези изображения, обаче няма да постигнем кой знае колко хубав ефект. Затова, общо взето, измислих следната техника. От всеки цвят ще изрежа по една малка ивичка, която е широка 1 пиксел. И това ще го направя за всеки трети пиксел. За целта отваряме един нов документ. Правим го широк 3 пиксела, висок 1 пиксел. Окей. Приближаваме се тук. Взимаме, хайде да кажем, инструмента за правоъгълници. Правиме го черен. Така. И правим един пиксел, който е черен. Това нещо го запазваме като патърн. Image, глупости, edit. Define pattern. И го казваме това. Color channel 1. Е, това ще опирам. Така, окей. Тук може би ще направя една трансформация на това нещо. Ще го направя всъщност точно 1 пиксел. Така. Така. Ще го преместя с 1 пиксел. Хоп. И отново. Edit. Define pattern. Color channel 2. Преместваме го с още 1 пиксел. Edit. Define pattern. Color channel 3. Връщаме се в оригиналното изображение. Може би първо трябва да растеризираме тези слоеве, затова правим следното нещо. Десен бутон. Тук. Растеризираме слоя. Apply layer mask. Същото и тук. Растеризираме слоя. Десен бутон. Apply layer mask. Така. Не тук. Тук. Apply layer mask. Штракаме върху този бутон тук и получаваме нова маска, която обхваща цялата височина и широчина на слоя. Избираме си кофата. Избираме pattern. И от този pattern избираме... Може би виждате, че аз съм объркал. Всъщност ни трябваше да направим точно инвърсни изображения. Както и да е, това са последните три патърна, които аз реализирах, обаче понеже съм много глупав ги направих наобратно. Аз ще продължа с тези, но ви показах техниката, с която може да си направите патърните. Окей, избираме този. Кликваме тук. И сега върху... Нека преди рисувам патърна да дигна това на 100%. Ще загаса тези два. И остава само червения канал. Избираме маската и просто цъкаме тук. Клик. Ето. Получихме ивиците. Правим също за следващия. Така, опс, не тук. Избираме този слой.
Избираме следващия патърн. Така, клик. Чудничко. Избираме този, добавяме маска, избираме следващия патърн и кликаме тук. И това, което получихме, ето това. Сега, тук изображението е малко по-светло, ето го оригинала, виждате колко по-светъл, но това, което ще ни помогне да размесим много по-хубаво цветовете. Вижте какво имам предвид. Ако избера Move Tool и фана синьото и го преместя леко, хоп, след това фана зеленото и го преместя леко на някъде, виждате какъв хубав ефект се получава. Така, тук бяхме. Разбира се, това, което трябва да направим от тук нататък е да вземем всеки един от тези цветове и да го експортнем по подходящ начин. Аз както ги експортнах без този черен бекграунд отзад, просто ето тези сини канали. Вие ги видяхте вече, аз ви ги показах. Ето така червения, след което ще експортнем и зеления. Ето. По този начин аз съм постигнал тези изображения. Сега, без да губим повече време, се захващаме да внедрим това някакси в HTML и да започнем да го движим с JavaScript. Затварям Photoshop. Не. Не. И така, нека да се захванем да реализираме това нещо в HTML и JavaScript. Просто ще си копирам всичките изображения от тук. И ще ни замъкна, ето тук, отваряме този индекс. С какво, с какво? Хайде, този път ще си играем с Notepad++. Така. Този индекс отговаря на ето този локален. Имаме това Twitch. Я да проверим. Ето, екстра. Какво ще правим? Започваме с най-обикновен HTML. HTML. Бум. Боже, тук няма автокомплитър. Хайде да ще читнем малко, ще вземем тези неща от тук. Ще ги пляснем тук. Тук има някакъв скрипт, който ще затворим сега. Ще затворим главата на HTML документа. Така, ще отворим body. Ще затворим body. Ще затворим HTML. Готово! Нашия HTML скелет е готов. Това, което ще направим, е, че ще започна да правя контейнера на слайдера, както и самите слайдове, които ще се празават вътре. Между другото, Twitch значи потрепване. Цветните канали се разтреперват, после се оттреперват и се нанасят на ново. Ето още една дума, която си заслужава да бъде в речника на бам! И така, продължаваме нататък. Ще имаме един дивайдър, който ще служи за контейнер. Контейнер. Така. Да, знам. Нека за сега го затворя така. Така, това ще ни бъде контейнера за слайдера. В този контейнер очевидно ще имаме по един дивайдър за всеки отделен слайд. Като първият ще го наречем current, защото той ще е този, който ще се появява първо. В него ще има нещо за, все още не е ясно какво. И сега да помислим. Значи, първо трябва да има оригиналното изображение, трябва да имаме зеленото изображение, червеното изображение и синото изображение. Което значи, че ни трябва общо 4 отделни под контейнерчета. Това, което аз ще направя, е, че оригиналното изображение ще го сложа в IMG tag. Source ще бъде img, orig, така съм си кръстил картинките, т.е. това е оригиналната картинка, png. О, разбира се, не забравяйте, картинките ги експортвате в png, за да запазите алфа канала. И тази картинка ще сложа един клас, който ще е клас orig. Да не го сбърквате с оригване. Просто е съвпадение на думички между английски и български език. И ще затворя тази картинка. Така, останалите три ще ги сложа в отделни дивайдери. Като ще им сложим разни класове, които да ни ориентират кой кой е. Това ще бъде клас channel. Освен това ще има още един клас channel red. Т.е. червения чинал. Така. Вместо да правя style sheet за всичко, аз просто ще ги спиша като inline, просто защото правим туториал, не правим нещо за production. Така, style равно.
За сега просто ще му кажа, че бекграунда ни ще се зарежда от външен ресурс AMG-RED. Така. AMG-RED. Ще искам да се репитва. Репит. И тъй като аз ги знам на изус, ще му кажа, че тук една точка запитайка не трябва, разбира се. И тук PNG, разбира се, преди да допуснем грешка. Значи ширината на тези изображения, които аз ползвах, е 843 пиксела. Така, височината е 241 пиксела. Така, затварям този divider или div. И след което ще го копирам два пъти. Така, опа, стоп. Чакайте, че тук стана голяма манджа. Оп. И ще направим следното нещо. Така. Green, blue. AMG green. Green, AMG blue. Очевидно, че тези неща ще ги местим по някакъв начин. Ще ги сложа с абсолютна позиция, защото все пак трябва да ги наредим някакси в Z пространството или Z координатата. Затова position absolute. Position absolute. Така. И тук същото. Position. Така. Position. Абсолютно! Кул! Cool. И като за начало, нека проверим какво направихме и да видим сега щупваци ще се появи на екрана. Япа това! Изглежда горе-долу добре. Само че, нека да проверим дали всичко се е заредило. Така, нека да проверим първо в Network, а не в конзолата. Някакъв екстеншен гръмна, но като цяло не рапортва, че има ресурси, които не са намерени. Което значи, че... Хоп! Я да го стих това. Няма никой. Естествено. Уидът. Чудесно! Отново си излагаме по време на урок. Така е. Тежка е професията на туториалописците. Или на видеоурокописците. Все тая. Виждате, че започвам да изплескам тотално. Така че, така да видим сега какво направим. Най-вероятно нищо, но все пак да проверим. Вау! Не има никой. Какво става тук? Защо? Бек! Грунт! Добре! Тъй. Граунт. Граунт. Пуф! Отново. Проверка на елемент. Изтриваме този за момент. О, чудесно! Имаме напредък. Може би ви се вижда как тук се появиха разни цветове. И сега вижте колко е просто. Ако тук добавим един... Айде, background, вау, колко просто тук, black. И разбира се, ще трябва да го направим с height 300. Оп, чудесно, виждате ли, почти сме около истината. Получихме подобно на оригиналното изображение, което е леко на вертикални линии, но като цяло самите вертикални линии не са толкова лош ефект. Да започнем с JavaScript. Първото нещо, което трябва да направим, очевидно съм го направил, като съм копипействал, вече имам jQuery, да минем нататък. Тъй като това ще бъде слайдер, който ще се сменя през някакъв интервал от време, всичко трябва да бъде пакетирано в някаква функция, която ще викаме чрез JavaScript функцията setTimeout. Така че, просто правим така, do it, това е функцията, която ще го прави. Двусмислено. Дали двусмислено? Какво точно ще прави? Do it. Just do it. Мисля, че трябва да взема комисион от Nike. Окей. Okay. Function. Защо пиша в този стил? Ами, никаква идея нямам. Просто така ми хрум. Може да го направя и по другия начин. И по третия. И по четвъртия, и по петия. Както знаете, JavaScript има безброй много начин да се дефинира функция. Аз ще го направя по този начин. В началото ще имаме на current слайдера. След което ще има всеки следващ. Всъщност, преди да продължим с JavaScript, нека все пак
Ето това да го направим за другите две картинки. Ще махнем този клас от тук и от тук, защото те все още няма да се кърнат. Тук ще направим така. Image 1, Image 3. Ама 3, българско 3. Тук е английско 1, тук е българско 2. Да не се объркате. Шегувам си, разбира се. Като че ли не мисля датчиките. Но все пак не сме се събрали тук да се шегуваме, а сме се събрали да правим щуроти. Така. Вече имаме останалите изображения. Тека преди да продължа нататък да видя дали всъщност всичко е наред, защото като се върят, да, очевидно не е наред. Определено, къде ми е, да, това, на тези ще ми кажа Display None. Така. Между другото, сега сещам, че на контейнера мисля, че ще му трябва някаква позиция. Style равно на height 100%. Width 100%. Just in case. И понеже долу на ползутни абсолюции, колко хубаво! Абсолютни позиции. Ще му кажем така. Position relative. Просто защото ако се наложи да го местим, те ще си останат абсолютни спрямо ето този елемент. Така. Това е да не го разбрахте на толкова значение. Това е част от CSS, HTML и така нататък. Между другото, ако има начинаещи хора тук, може би ви е ясно колко много неща трябва да знаете, за да сте истински web developer. Вие трябва да разбирате от HTML, CSS, 1, 2, 3. Трябва да разбирате от разни back-end езици, като PHP, Perl, Python, може би си, ако искате, може и Assembler. Доста интересно. Вие представяте ли си сайт написан на Assembler? Вау! Може би трябва да направя туториал за това. Освен всичко друго, трябва да разбирате от бази данни. Да речем MySQL. Трябва да разбирате от web сервери. Да речем Apache. Трябва да разбирате от Linux. Трябва да разбирате от шиене. Трябва да разбирате от готвене. Трябва да разбирате от геодезия. Трябва да разбирате от физика. Трябва да разбирате от химия. Трябва да разбирате от биология. Трябва да разбирате от... Чакай, преклих малко. Трябва да разбирате от доста неща, но пък забавата е гарантирана. Или пък не. Така. Сега, какво правихме? Ето тук сложихме Position Relative. Това, което ще направя от тук нататък, е, че ще проверя докъде стигнах. Да видим. Така. Може би, абсолютно до никъде. Продължаваме да има проблем. Но тези... Опа, тук даже една от картинките не сме оцелили. Я да видим коя е тя. Отиваме на конзолата и казваме така. Image 1, ей, я няма. Може би защото няма Image 1. Of course. Може би Image 2. Image 2 на български, както казах. Image 2. Image сам на японски. Image сам. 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 Я да проверим. Този тур стана супер объркващ. Така, вече нямаме проблеми с ресурсите, но имаме проблеми с визуализацията. Всичко е където си пожелае. Но ще решим проблема много просто. Ето на този елемент бих му дал също позиция абсолютна. Но преди да го направя това, просто ще скрия останалите. И така, усещате ли как си диктува? Display none, точка и запитая. Окей, в изходна позиция сме. Какво ще правим сега? Връщаме се към JavaScript. Очевидно ще трябва някакси да извлечем current слайдера и да вземем следващия слайдер за показване. Ще си регистрираме две променливи. Една ще се казва C, другата ще се казва N. От current и next. Var C равно на, направо взимаме с селектор. Така, търсим в контейнера. Current. Var n, просто ще вземем c.next. Така, всъщност тази функция взима следващият sibling на c. Sibling значи елемент от същата дълбочина в дървото, т.е. на този елемент ще търсим следващият съсед, хайде така да го кажем на български, който е този.
От тук нататък какво ще направим? Първо ще проверим дали Next всъщност е нещо, защото ако Current е последния, ще вземе един голям празен низ. If, пишем сега едно нещо. If not n.length. Ако това е нищо, тогава Next ще бъде равно на първият елемент в контейнера. Контейнер, if first out. Вау! Сещате ли колко е хитро това? Така. Готово. Определихме current слайдера и next. И слайдерът, следващия слайдер за показване. Следващия елемент от workflow-то е да измислим как ще мърдаме ето тези работи тук. Ще меним тяхната background позиция. Взимаме всички елементи от тип channel. Така. И ги ресетваме. Защото просто трябва да тръгнем от някаква изходна позиция. Тоест трябва да гарантираме, че всички елементи от тип channel, тези, са в позиция 0000. Така че да можем да стартираме анимацията. И правим следното нещо. CSS. Така. И пишем тук background position hex. Тук едно голямо P е 0 и background position Y е 0. Готово. Ресетнахме всичките цветни канали, да си направите позиции. Тук нататък, какво ще правим? Това, което ще направим е, че на current слайдера ще му покажем всичките канали, а пък на next слайдера ще му скрием всичките канали, но ще ги скрием само чрез тяхното opacity. Какво направи? Следното. C.find, т.е. на current търсим всичките цветни канали, които са от клас channel. За сега не ме интересува точно кой, а всичките. Ще ги покажем. И ще им сетнем опаситето на единица, защото просто съм сигурен, че по-нататък ще му влияем на това опасити и искам да съм сигурен, че то ще бъде единица в момента. Така, CSS. Опасити. Опасити. Едно. Така. Това ще го копирам. И ще направя същото за next слайдера, за следващия слайдер. Ще го покажа, но ще направя опаситето на неговите канали 0. За да можем да направим транзишъна между старите канали и новите канали, цветни канали. Да не забравяме. До тук си подготвихме, до тук си ресетнахме състоянието и сега трябва да започнем с самото анимиране. Значи, current слайдера, така find, channel, така, fade out, примерно за някакво време. Хайде да направим нещо друго. Преди да започнем да пишем някакви цифри тук, нека си декорираме една променлива, която ще ни съдържа времето за изпълнение на анимацията. Да речем 100 милисекунди. Така. Това нещо, ще кажем така, fade out, т.е. за около 100 милисекунди този, всичките канали на current slider ще fade out. Междувременно обаче ние ще правим нещо друго с тях. Ама защо не е каналите? Момент. Ще скрием оригиналното изображение. Така, тук ще скрием оригиналното. Тоест какво направихме? Показахме му каналите, обаче скриваме оригиналното изображение, за да можем да започнем с анимацията. Така. И сега, почваме един по един да криеме, да базикаме каналите. C.find. Така. Channel. R, т.е. червения канал. Точка. Animate. Background position hex. Да кажем, че това ще го местим. Значи в началото ще направим нещо простичко. Да кажем, ще го преместим с 100 пиксела. И също така ще го fade outваме. Т.е. opacity. Opacity 0. И това ще става за време. Нека да е малко по-голямо. Те по 4, примерно.
Тоест, тези канали ще ги фейдаутваме за малко по-дълго време. Копираме това нещо. Почваме да си играем с каналите Red, Green, Blue. Този ще го метнем на минус 100, а пък този ще му повлияем на Y позицията. Така. Знаете какво ще направя аз? Ето ще сложа един бутон. Това е за сега само за тестови цели. Do it. Така. Do it. Така. Да, ето къде е проблема. Отново правописна грешка. Current. Current. Сега ми трябва да работи. Оп. Опа. Видяхте ли какво стана? Оп. Оп. Тук се вижда нещо. Я направим така. Ето тук на това нещо щяхме да наслагаме background. Но забравих. Background. Black. Просто. Виждате ли? Имаме напредък. Окей, до тук скрихме оригиналното изображение на Current слайдера и му разбазикахме каналите. Сега трябва да направим обратно. Трябва на Next слайдера да му разбазикаме каналите в обратен смисъл, т.е. да ги отбазикаме и в момента, в който се появат, да ги махнем и да покажем оригиналното изображение. И затова правим следното нещо. Просто ще копираме това тук. Ще сменя цето с N. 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 Тук обаче опасното просто ще го дигна на единичка. Едно. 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 Така. Я да ми почнава за. Контейнер. Контейнер. Хора, надявам се всички тези грешки, които допускам, да ми дразнят, но това е част от играта. Добре, ето това иска да видя. Оп. Понеже тук върват три анимации една след друга, ние трябва да покажем оригиналната картинка след като тези анимации свършили. Има много начини да се случи това, може да ползваме Q, може да ползваме Sequence, но най-елементарното нещо, което бихме могли да направим е да направим с да ползваме Set Timeout. Я да видим. Set Timeout. Аз ще направя така. Ще сложа една анонимна функция тук. Function. Която просто ще направи Fade In на оригиналната картинка на следващия слайдер. Find. Orig. Fade in. Това ще стане за време T също. Тук T по 4 минус половинката от времето. Ето така. Ядрин. Цак. Оп. Добре. Само тук имаме малко проблеми с позицията, но горе-долу получихме някаква игра. Друго, което трябва да направим, докато изпълняваме тази функция, е да кажем на Current слайдера да си махне ето това нещо, а пък на N слайдера да си го добави. Нека да го направим ето още в самото начало, след като сме определили кой кой е. Правим така. C.toggle. Toggle class. Current. Хитрата. Така. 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 Иш. Флеш. Поглеждаме тук какво случва. Добре, вече по... Ето тук, виждате ли? Появи се новия клас. Появи се новия клас. Проблема с подредбата на изображенията ще го решим много просто. Е на тази картинка, като ви кажем, че е с абсолютна позиция и така всичко ще се сбие в ето този ъгъл. Така. Image class style равно на... Внимание сега! Position absolute. О, съжалявам за странични звуци, които издавам от сорта на гш. Мога да се опитам да направя битбокс. Искате ли да опитам?
Естествено, въобще не мога да правя такива работи, но да речем... Я да видим какво направихме. Имаме напредък. И разбира се, последното нещо, което трябва да направим е следното. Ето тук ще добавим callback функция, която ще се викне след края на анимацията за всеки слайдер. Function. Така. И ще кажем следното нещо. This. Така. This. Точка. Fade out. Ще скрием всеки един канал по-отделно. За време те... Ето тук. Взимам. До тук. Пляс, пляс. И сега би трябвало да имаме вече... О, да! О, да! Готово, хора! Имаме си невероятен слайдер с ефект на разместване на цветните канали. Обаче това не е всичко. Може би в оригиналния пример видяхте нещо. Ето тук ще го кажа. Претут. Виждате ли тук... Ако се сгледате, нямаме просто слайдване наляво надясно, но имаме потреперване на всеки канал. Защото всеки канал прави следното нещо. И как ще постигнем това? Разбира се, аз ще ви покажа сега, но не е необходимо. За вас може това да е абсолютно достатъчно като ефект. Но аз искам да ви покажа как аз направих така наречения wiggling. За целта ще трябва да си направим собствена easing функция към анимацията, която да взима рандъм позиция от пълдъбъл, много сложно, но все тая. Ако знаете повече за... Ако сте по-наясно с jQuery анимациите, знаете, че те се управляват от едните наречените easing функции. Имате linen, което значи, че промяната на свойството, което променяте, ще се случва линейно във времето. Имате swing, който е с тръгва лекичко, забързва и тук малко забавя. Имате на различни easing функции. Квадратични, еластични, баунс, маунс, не знам си какво, много са. Обаче, ние се нуждаем от нещо друго. Ние се нуждаем от функция, която да се клати около някаква, т.е. ние ще кажем, ние сме в началото и ще трябва да се клатим около това начало и да се върнем пак в него. Което бихме направили как? Нека да погледнем ето това тук нещо. Искаме да си съчиним наша easing функция. Сега. Ето тук някъде нулата и ние искаме в течение на времето да правим някакви такива случайни вибрации и да се върнем пак в нулата. Пишем косинус хикс. Здраво. Искаме да почнем от нулата, затова ще отместим фазата с 90 градуса или пивото 2. Между другото мога да скипна тази част, ако мога да ви понася. Ето, започнахме от нулата. Също така искам да си мащабирам функцията. И затова ще умножа по пива по две също. Защото тук ще започнем с... Имаме една периодична функция. Искаме да започнем да я правим малко по-случайна. Най-простия начин е просто да започнем да умножаваме ето това по себе си, като променяме мащабиращия фактор върху входната променлива. Я да видим сега. Примерно ще започна така. Ще хвана това. Ще го умножа по него си и ще направя пи върху 3. Тоест, периодът ми ще бъде малко по-къс. Я какво ще стане? Оп, функцията за да се разкривя малко. Виждате ли? Тук се появява малко по-странно поведение. Само че тук по някаква причина съм написал нещо. Но... Така, ето. Виждате как почваме да модулираме този сигнал. Имаме първия косинус, който е с тази частота. Ето тук. Т.е. това е първия, с по-голямата частота, който е модулирано... Това просто ще го умножа още веднъж, ще го взема още веднъж. Така, тук ще напиша 4, т.е. нещо с още по-малка, с по-голяма дължина ваната. И ще получим ето това. Ще го взема още веднъж, на простия наотзад, ще го умножа и ще напиша 5. Така, получихме някакво доста рандом поведение. То не е рандом, но прилича на такова. За очите на един нормален човек трудно би открил математическата закономерност. Но това, което е проблем е, че амплитудата ни е много малка. За целта това нещо просто ще го разделя на 0,1 или пък ще го умножа по 10, както искате. И ще натисна draw
И ето, виждате ли, сега имаме една easing функция, която не е просто от една точка от друга, а нещо, което се колебае между началната точка. Отива в минус, отива в плюс и става едно такова бл-бл-бл, все едно е земетресение. Окей, това нещо сега ще фана и ще го преведа на JavaScript. Как да стане лесно? Ето така. Тинк. Готово. Ще го плесна ето тук. Имаме, виждате, косинус от хикс по пирох 2 минус плюс фазата, фазовото место на дрън-дрън-дрънта пляс 4-5 скалиращия фактор на функцията. Така, сега, тъй като работим с jQuery анимации, ще трябва да направим следното. Отиваме в jQuery обекта, в easing, easing namespace и си регистрираме на нашата функция, която се казва wiggle. Cool. Това е функция, която би трябвало да бъде дефинирана по следния начин. Така, има текущо време, има millisecond since, колко милисекунди са минали, start value, end value и total duration. Така се дефинира всяка easing функция за jQuery. Тук ще направим следното нещо. Var x е равно на мили секунд. Ако не разбирате това, не се притеснявайте. Тук е малко по-математическа цялата история. Може просто да препишете кода millisecond signs. Ще си премащабирам цялото, как да кажа, времето ще си го премащабирам, като го разделя на 100. Искам да стават малко по-бързо нещата. Millisecond signs. Millisecond. Извинявам се. Това ще го взема тук. Писна ми да правя грешки. Така. Също така, в една променена ще си запазя и фазовото отместване, което е пи върху 2, точно. Точка на пи върху 2. Ще взема ето това нещо. Така. И просто ще го върна като резултат. Цак. И даже ще му обърна, искам да го обърна лопки. Вече имаме декорирана собствена easing функция. И ще трябва да я някакси да кажем на анимацията да използва нея. Това става последния начин. Ето тук в всяко свойство, което анимираме, подаваме вместо число масив. Като първата стойност е стойността за анимация, а втората стойност е името на easing функцията. Wiggle. Цак. Просто като фасун. Така. Така. Ето това тук ще го започнем от обратната посока. Така, и същото ще направим и за тук. Така. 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 И отиваме на нашата Twitch страничка. Рефрешваме. Джу. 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 Яко, не? Може да направим следното нещо. Ако направим 10, 10, 10, 10, оп, чуп, чуп, чуп. Другото, което можем да направим, извикаме цялото това нещо тук, да се случва от само себе си. Ето тази функция. За целта ще напиша следното нещо. След като всичко е приключило за зареждане, function, използваме най-прекрасния кложър на jQuery, но не винаги. Ако сте работили с Google Maps, това може да ви изиграе много лоша шега. Аз нямам преди точно Google Maps, а Google Visualization Libraries. Но това са, как да кажа, странични теми. И хайде това да го направим през 3 секунди. Решваме, борим до 3, 2, 1, вау! Имаме невероятен видео ефект, реализиран чрез JavaScript и jQuery. Хора, това е за днес. В следващия туториал ще
направим малко повече с този ефект. Може би виждате един от недостатъци тук, че трябва всяко изображение ръчно да направим цветните канали. Ще се опитаме с PHP да реализираме такъв процес, който автоматично прави се тези цветни канали, кешира ги и от тук нататък PHP, JavaScript и всичко ще започне да свири като една грандиозна симфония, така че да ви доставя максимално удоволствие. Аз бях Любо Славилов от webshmatka.com. Много ви благодаря, че бяхте с мен и с този главозамайващ jQuery tutorial. Ще се видим скоро!